Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5, където ще разгледаме един доста интересен мод. Както вече сте видяли от заглавието, става дума за Капитан Америка. Преди да започвам обаче искам да сте наясно, че имаме проблем с модела и когато го сложа, така че буквално да изглеждам като Капитан Америка, играта се изключва и няма как да ви покажа мода. Та поради тази причина ще си останем с Франклин. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още такива мод ревюта, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Когато свалите този мод и инсталирате всичко по него, за да го включите, трябва да натиснете Ctrl и I. След това ви се отваря това меню, откъдето може да контролирате абсолютно всичко. Цъкаме тук и вече може да активираме сирите или дори да преобразим модела, но както ви казах, това вече не работи. Ето сега ще ви покажа. Бум! Само щита ми се показва, а модела липсва. А когато го сложа, играта се прецаква. Нищо да е, това няма значение, на нас не ни пречи да разгледаме мода и така. Ще бъдем Капитан Франклин. Също така може да пускате още един такъв приятел, който прилича на вас и да ви помага. Нека го направим. Така, сега ще долети от някъде. Ето го! Оу! Добре, този пич доста стабилно ме нарани. За да изчистя кръвта, трябваше да си ресна скина, а след като го направих, бъгнах мода, тъй като все още съм с активирани сили, обаче си изтрих щита и не мога да направя нищо. Трябва да рестартирам играта. Сами може да видите колко е счупен този мод. Но пък едновременно и доста як. Сега ще видите. Опаля, ето че се завърнахме да си включим силите. И преди всичко искам да ви покажа, че щитчето си има собствени настройки, които може да си ги базикате така както пожелаете. Да увеличите атаката върху хора, да увеличите атаката върху автомобили и други такива глупости. Също така може да настроите и специалните суперсили, които героя ни получава с този мод. Имаме и настройки за движението, като разбира се можем да си увеличим скокчето и скоростта. Но аз не мисля, че е нужно да пипаме каквото и да било, защото сега ще видите колко съм бърз. Ето така, когато задържите Shift и се чарджнем, скоростта ни е наистина брутална. Мога да кажа дори, че се движа по-бързо от обикновените автомобили в играта. А ако решим да отдадим някой автомобил, чакай този жестокарав на срещното. Ей, пич, какво не ти наред? Ей, сега ще виж ти. Мале, пропуснах го. Ела. Мачкай! Може да обръщате автомобили само с обикновени удари. Представяте ли си? За каква сила си говорим само? Този дори го преобърнах после. Ау! Също така, ако задържим десен бутон и се прицелим към нещо и след това натиснем ляв, ние се чарджваме към него и по доста брутален начин го удряме. Мале. Това пич какво го направи. Добре, нека пробваме с ето този автобус. За малко щеше да падне върху главата ми. Втори опит. Удри. Обърнах го. Чувствам се като булдозер, честно. Ех, това не се получи много добре. Втори опит. Как го изтърбуших само. Освен това, може би една от най-яките опции е хвърлянето на този щит. Опала! Удри! Удри! Мале! What? Той човек си напусна автомобила. Така може да си игра цял ден. What? Изведнъж залепна и се телепортира. Добре, нека пробваме сега с ето този тир. Стой, стой! Брат, какво съм ти направил? Удри! Направо ме размаза. Мале, погледнете само как я изкривих отпред. What? Еха, такова мачка нечестно не съм виждал. Добре, нека пробваме и отзад. Бум. Ще мога ли да я изкрива и от тук? Якото е, че мога да го контролирам горе-долу на къде да го хвърля. Ето така малко по-нагоре да се целим. Опа. Добре, не исках да става това. Тази бутилка я изкривих доста брутално. Мале, погледнете само. Чакай.
Искам още да удрям. Я да видим сега. Авай, как го изкривих само. А, лад, защо го прескочи? След малко тук всичко ще експлодира, което не ми харесва. Мале, обаче този автобус е много здрав. Когато държите десен бутон и натискате R бутона, реално рефлектирате удари, но и също така може да го използвате за бой. Това нещо реално хем отблъсква коли, хем ако някой ви стреля или нещо подобно, може да се отбранявате. What? What? Падна му джантата! Еха, това не съм го очаквал. Оле, мале, оле, мале. Погледнете багажника! Погледнете багажника! Това е все едно... Все едно още една кола е влязла в нея. Еха... Сега минаваме към едно друго умение. Спри, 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 спри. Така... Я ела тука! Я ела! Къде ще ходиш? А моето момче! Моля те, хвърля, я да видим. То хубаво те взех, обаче... Добре, изхвърлихме го. А мога ли да хвана човека? Чакай, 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 чакай. Къде тръгна, бе, приятел? Ааа, хвана го за главата! Окей! Това е ненормално. Я да пробвам и с нещо по-голямо. Мале! Мале! Не исках да тритам. Стой, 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 стой. Хвани го! Не, толкова големи предмети явно ми дава само да ги ритам. Ами автомобил? Моля да го хвана. What? Окей. Okay. Ела тука. Удри! Автобус, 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 моля ти се, хвани го, моля ти се. Тръгнах да го хващам, обаче не успях. Защо? Спри бе! Спри бе! Спри ще те, шиба ми автобуса. Стой са. Стой ти, казах бе! Ох, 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 ох. Той се опитва да се измъкне. Няма да ти позволя. Газ, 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 газ. По-бър съм. Ще те засека. Ще те обърна. И ето сега вече. Мога да се хвани го. Айде да пич. Хвани го. О! Този обаче не се предава. Какво стана бе? Защо лазех? Не! Опитва се да се измъкне. Той пуши горки, обаче се опитва да избяга. Абе, ще те размножа. Добре, това нещо скоро ще гръмне. Запали се. Мисля, че спря най-накрая. Добре, а сега вече, ако пробвам... Не. Хайде, моля те, вдигни го, искам да го вдигнеш. И хора, не ми дава да го вдигна. Явно е твърде тежък. Ето, автомобилите мога да си ги вдигам, ама това чудо не мога. Ах. Я! Смарт. Него и с малкото пръще мога да го вдигна. Удри! What? Той се телепортна. И последното нещо, което може да правите, е да си сменяте вида на атаките. What? Как се превъртях само? Та, освен този чардж, може да използвате и Ground Strike, който прави ето това, когато ударите, забавя времето. И удряме тежко в земята. И след това ме прегазиха. Окей. Okay. Ти автобуси нещо ми лазят по нервите. Удри по земята. Удри по земята. Леташе, летиш нагоре, нагоре ти казах. Добре. Стига му толкова. И реално това са двете умения, които имате. Не са кой знае какво, но пък мога да се забавлява тацки много с тях. Освен това, както имате супер скорост и висок скок, имате и доста кръв. What? Това видяхте ли го? Моля да щупя тази поща? Не? What? Как пощата е толкова здрава? Да пробваме с Ground Strike. What? Окей. Okay. Това е нереално. Мали, дебела жена. Не мога ли да я вдигна? Мога. Много ме кефи как само за косите ги държа. Бум!
Лад, какво прави тази полиция? Аз си мислех, че аз карам откачено. Я да видим кой преследва, да му помогнем. Все пак аз съм Капитан Америка. Кой преследваш, бе, приятел? Ето този, може би. Окей, окей, ето. Ох, опитах се да го хвана. Така... Ами, мисля, че помогнах доста добре на полицията. Въпреки, че май нямах право да ги убивам. Хора, това беше всичко от този мод. Ако имате някакви идеи, може да ги напишете долу в коментарите. Също така, ако път ви харесва, може да пръсте лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не мислите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!